Слава бъде на Господа. Днес с Божията помощ искам така да прочета два стиха, като основни. И два са много известни така, но видим и че е малко противоречие. Ще има къде точно се разминават и къде точно е истината, ако мога така. В Йоан 14 Исус каза така, 14:6. Исус каза: аз съм пътят, истината и живота, и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Да кажем, че Исус Христос говори за себе си като пътя към Бога, пътя към небето, пътя към вечността. И това е така наистина, така: аз съм пътят, истината и живота. Пътят, това е пътя, който да дарим, истината, която трябва да приемем да пазим, и живота, който имаме да живеем. Това е самия живота. Обаче има един си, който в Йоан 6 ще ти казва така: никой не може да е при мене, ако не го привлече Отец, който ме е пратил, и аз съм ще възкресе последния ден. Той каза: никой не може да е при мен, ако не го покани единен Отец. Ако не привлече Отец. Така се виждаме нещо, което е важно. Сега, при Отец няма ли се приятие? Бог обича хора. И именно поради това Бог даде Христос, Словото Божие така, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя народен, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. И после сега си казва така: понеже Бог не е пратил Сина на света, да съди света, но да бъде света спасен чрез него. Какво значи, че ако Бог не доведе някой през себе си? Сега дума в Исаия казва така: изпращам Словото си, Словото ми няма се празно, но ще извърши това, което да изпращам. Значи Бог идва при всеки един човек, но определеното от него време. Никой не може да каже при колко кога идва, но идва от страшно пъти. И целта е да разкрие Христос, да покаже Христос, да покаже Спасителя. И когато е при Бога, идва при човека, Бог го кани. Бог и да го кани, но от самия човек зависи вече дали ще го приеме, как ще откликне на благата вест. И тук Исус казва: аз съм път, няма друг път. И сега думам, ако търси вечността, ако търси небето, непременно трябва да потърси първо Господ, да приеме Бога, да приеме Христос. Защото Йоан 17 казва така: а това е вечен живот, да познае Тебе, единния Бог, единствения истинен Спасител. Няма как без Христос да говорим за вечността. И сега, Словото Бога казва, че никой чрез него не може без него. И сега, аз съм пътят. Какъв път става въпрос? Как да дойдем при Христос и как чрез Христос да дойдем при Бога? Словото Божие дава отговор на всички неща. Ефесяни 2:13 казва така: а сега Христа Исуса, вие, които някога сте били далеч, сте поставени близо чрез кръвта на Христа. Всеки един човек е бил далеч от Бога поради греха. Поради греха на всеки един човек, живейки в този свят, между него и Бога има една голяма бариера, една голяма пропаст. И това е създадено от греха. Именно Христос дойде, обряза греха на целия свят, и всеки един човек може да каже: Боже, аз идвам в името на Христа. Може да ти простим греховете, приеми ме. И Словото Божие казва, че когато дойдем при Бога, така с това име на Христос, Евреи 10:17 казва така: и греховете, и беззаконията ви няма да помня за винаги. И казва така, защото чрез него и едните и другите, става дума и евреи излишници, имаме своя достъп при Отца в един дух. Виждаме, че чрез Христос грешен човек има достъп до Бога. Как става това? Просто става така, че Христос омряза греха на целия свят, умря вместо нас, заради нас. И когато ни дойде при Бога и казвам: Боже, прости ме, умря в грехта си, Бог те приема. Както Адам има общувал с Бога, така че ние същата, така може да дадем при Бога с вяра. Тук те тогава имаха едно общение в началото, в съзнанието света, началото имаха едно общение с градината, така общуваха. Сега да вървим така, ето Христос изработи това спасение за нас на кръста, на Голгота. И всеки един човек може да дойде при Бога с вяра в него и да получи спасение. В Деяния 4:12 апостол Петър, когато бяха Петър и Йоан на Петдесетница, направиха едно чудо, един куц човек проходи. И след като проходи, началото всички хора бяха екзалтирани, бяха приятно изненадани от всичко, което върши Бог, радваха се. Нормално е, сляп, че куц проходи, почна да слави Бога, обаче малко по-късно идваха там и караха за Андана, биха ги им казаха: повече няма да говорите това име. Кое е това име, каза, за което говорите, каза? Смущавате хората. И тогава Петър каза: и няма друго име дадено между човеците, чрез което няма друго име. Това е именно името на нашия Христос. А сам си каза себе си, когато става дума за небето, той каза за себе си, че много има сили, които ясно говорят за поканата, за призива и наистина за небето. И когато човек иска да търси Бога, той непременно Бог ще даде мъдрост да го намери. И каза така: аз съм вратата. През мен, ако при някой ще бъде спасен, и ще влиза и пак ще се намеря. Той каза: аз съм.
И сега, важно е за нас като християни, на кого доверяваме живота си, кой накъде навори. Ще кажа, защо някой вярват на правителство, казват, аз ще седам, кой си, той е честен човек, така да ни помагат ни, и понякога хората седят хора. Обаче човек, който седа човека, ще е там, където отива човека. Но този, който седа Бога, ще е там, където е Бог. Има голяма разлика. Сега човек към тези неща, човека може да е много добронамерен, може да ти помага, може да направи за тебе, но в неща, той е само един човек. Но ако следваш Господа и Господ да нещо много повече, да е вечен живот. И много важно като християнин да търсим водителство на благоводителство и да му се покоряваме и да го следваме. Разбира се, това са неща, които са важни за нас и трябва да ги разбираме. Заповядайте. В Исаия 55, 8, 9 казва така: защото моите помисли не са като вашите помисли, нито вашите пътища като моите пътища, казва Господ. Както небето е по-високо от земята, така и моите пътища са по-високи от вашите пътища. И моите помисли от вашите помисли. Виждам, че тук са помисли за пътища. Сега дума, Бог казва, аз имам промисъл за вас. И даже така да съзнавам, Бог в своята голяма мъдрост има промисъл всеки един човек. Значи, полицията има милиарди хора. И затова ние не можем да вземем Бог в пълнота. Как може да има план за целия свят, да има план за всяка една нация, да има план за всеки един човек Бог? Да, Бог може да прави. И Бог ангажира всеки един, който наистина да е при него, с вяра в него. И във 2 Коринтияни 5:20 казва, че Бог направи грешен онзи, който не е знал грех. Знаем, че един неправилни пред Бога. Виждам, че с Христос има достъп до небето. Еремия 20:11, това е един много силен отново казва така: аз знае мислите, които мисля за вас. Мисля за добро, а не за зло, да ви дам бъдеща надежда. Значи виждам, че не само Бог има промисъл за пътя, има помисъл за нас, има и наистина нещо повече. Така аз мисля за вас, бъдеща надежда. Ако в този човек няма бъдеще, аз много път съм казал сега, всяка религия говори някакви морални ценности, всяка религия може да е добра религия за самото себе си. Но запитайте се, къде е последната спирка на всяка религия, докъде води тя. Ако това е само на тази земя, да благоуспяваш, да преуспяваш, да живееш хубаво, жалко е, ако няма след това нещо повече. Сега, Божието водителство още в Стария Завет говореше реално, и то е реално и днес. Ще дам сега пример сега в Словото Божие. В Изход 19 глава, когато Бог избрави своя народ Израел, и те бяха в робство в Египет. И когато ги извели от Египет, и видим, той ги закара на една планина. И на тази планина, той ми каза някои неща, които са истински. И наистина Моисей беше първият човек, който трябваше да чуи от Бога това послание и да го каже на своите хора. И тук той каза така: значи Бог говори на Моисей, Моисей говори на израелтяните. Вие видяхте какво направих на египтяните и как вас носих на ордови крила и доведоха при себе си. Това е много силно. Ордови крила. Значи знаете, Бог направи над 10 чудеса в Египет, извели от Египет, накрая раздели червеното море на две и просто израелтяните имаха, така да кажем, тази привилегия да видят Бог в силата си, в пълнота. Никой друго поколение не е видял това нещо. Знаете колко 10 човека направи там Бог с различни червеното море на две. Сега в момента сега не правят детски филмчета, как това не е филм, това е реално. Така че и израелтяните това поколение видяха всички неща, макар че много от тях останаха последната по-късно. Но като цяло, видяха какво аз говори клас. Сега, да приведем това слово към нас днес. Израелтяните бяха Божи народ. Днеска Божи народ са всички тези, които вярват в Христос. Значи, някой не е казали, ама Израел са Божи народ, да. Те са Божи народ, ама днеска Божи народ вече е църквата. Не само Израел. Израел, църквата ли са, сега има нещо, което е важно. Там той каза, аз избрах, вие сте мой народ. А днеска каза нещо по-близко, по-интимно. Но ние, които го приеха, Бог даде право да станат Божи чеда. Тоест тия, които вярват Неговото име. Виждаме, вече не говори само за народ, като някаква тълпа. Говори, че като лично, като всеки човек от нас. Нещо повече. Бидейки Негов народ, бидейки Негови деца вече, той дава и така още кръжка му пречи. Той не само не приема, но той има така сила, която е така и не води, и не дава да сам да разбираме Негово слово и да живеем според Неговата воля. И каза така, понеже които се управляват от Божи дух, те са Божи синове. Говори, че Божи дух, който е в нас, той да направлява, да ръководи. И защото не сте приели дух на родство, да бъдете пак на страх, но приели сте дух на осиновление, чрез което викате Ава Отче.
така и самия дух свидетелства за Святия Дух, че сме Божии чеда. Слава да ви, Господи. Сега, Библията говори, че Бог е творение. Битие да си каже, че Бог е този, който направи небето и земята. Сега, се говориш нещо повече. Бог и Божии чеда. И не си е важно да разберем, че това си Бог говори и за творението като творец, говори нещо по-интимно като Божии деца. И ние не се трябва да слушаме с бърза помощ, приемайки това слово вече така, Господи, наистина този, който направи небето и земята, си мой баща. Малко трудно е разбираемо как може Бог да бъде създател на Твореца, да бъде навсякъде, във всичко, едва не нямаш нищо става без него. Само се каза, да ти горе, там си, ти долу, там си, всеки си. И той иде лично всеки от нас. И това е нещо много така уникално. И важното е да пазим себе си в Словото, в истината. Защото ще кажа, що в Матея 5.14 каза така, 15.14, имаше ни хора, които бяха фарисеите и книжици. Те тогава проповядаха Божието Слово. Обаче Исус единствено към тях имаше лек упрек. Упрек, защото говориха, не вършиха. С това с други не се занимаваше. Там Садукеи и там други неща. Защото тези хора бяха там, проповядаха Словото Божие, говореха закона, обаче вършиха други неща. И той им Словото Божие каза така: оставете ги, те са слепи водачи, сляп слепеца коли и далата падат ямата. Колко много така, слепи водачи. Значи цяла дума, всеки сам избира на колко да повери живота си. Това е вече наша лична отговорност. Ако Бог и да желае всеки да повярва да спаси, Божията воля, Бог е оставил човек да направи своя избор за себе си, да избере кой да го води, на къде да го води, къде иска да прикара. Нашата отговорност е да търсим, да стремим към Божията водителство в живота ни. Това е лична отговорност. Някъде аз не знам, не ми е на акъла, сега ако трябва да бута някъде, вижте, този, който трябва да бута, нека бъде духа, да бъде човека. Ще кажа защо? Човек да може да сбърка. Обаче Бог никой не обърка. В Яков 1.5 каза така: ако някому от вас не достига мъдрост, нека просвяри и Бог ще му даде. Ако някой от нас има моменти в живота си, нормално е, които не знаем какво да правим, кой път да изберем, моли се на Господа, Бог няма да остави. Тут Словото Божие ясно говори, че Библията ясно казва, че има два пътя. Два пъти това няма следно положение. Сега да разбира се, хората казват, не, имат чистилища, имат много други места, където молят. Има хора, които казват, аз няма нито Бога, нито дявола. И това не са самостоятелни. Аз съм много пъти, когато ти вярваш в Бога, ти ставаш лесна пяшка за дявола. Но когато кажеш, че аз вярвам в Бога, вече имаш наистина Божията ръка в себе си. Но така, за когато става дума за пътените за небето. Влезте през цялата порта, защото широка е порта и пространен път, който бъде към погибъл. И мнозина са, които минават през тях. Виждам, каза, широк път, голяма врата и всички живеят. Това е техният път. Обаче, Божия път към е за човека. Поне тясна е портата и стесен е пътят, който води към живот и малцина са онези, които ги намират. И наистина, този стих е реално и днес. Когато ти се проповядаш в Словото Божие, около него имаше хиляди по хиляди множества. Но той каза, не бой се мало стадо. Се чуди защо говори мало стадо. После Исус ги питаха колко разпасява, той каза, мнозина се не малко и той каза, подвизай се да влезете през цялата порта. Защото много старият каза, няма да успеят. Виждаме, че Бог е дал така наставление за този път, който не се води към небето. И от нас иска да бъде наистина с вяра в Господа, да кажем, Господи, научи нам, давай ни мъдрост наистина да разбирам Твое Слово и да го живеем. Сега, искам да кажа някои неща за Божието водителство в Стария Завет и в Новия Завет. В Стария Завет, каква беше целта, вижте, първо, ще говоря за цел и кои бяха хората и кои бяха водачите. И кога беше тяхното задължение, как неща. Първо, целта беше, израелтяните бяха под робство. И Словото Божие нямаше да е сигурно в Исус каза така, че израелтяните бяха под робство. И в един момент, когато Йосиф умряха и другите там патриарси, които бяха с него, и евреите се размножаваха, умря и фараон, и египтяните започнаха да правят положението на евреите от по-тежко. Защото казаха, евреите са вече голям народ, да не би да се въздигнат, да паднат и да стане нещо, да не може да ги победим и да стане проблем. И те последно налагаха се по-големи за работа, налагаха се по-тежки норми. И накрая в един миг Словото Божие каза, че те са викаха към Господа. И Словото Божие каза, че когато се помолиха на Бога, Бог погледна, Бог чу и Бог слезе.
Ще към те ще виж сега. Имаше цел. Те бяха роби и Бог слезе долу. Бог слезе ги видя и Бог ги избави. Избави от робството и ги закара в обещаната земя. Това е ханаанска земя. Разбира се, много от тези, които бяха излезнаха, останаха по сцената, но това е друга тема, поради неверието им. Като цяло и горе имаше цел. Целта беше народът, който беше изведен, да бъде закаран в небето. Това по обещаната земя, ако Бог е така. И после има Новия Завет, какво става. Кои бяха тогава хората? Бяха израелтяните. Те бяха Божият избран народ. И тези хора те бяха потомство 630 години. Те вече бяха забрали, мога да кажа, кои са те. Бог избрави Авраам, за Авраам Исак, Яков и 12 патриарса. И знаете, после че се отидаха в Египет и там наистина и Йосиф тогава спаси тогавашния свят. И тогава изсигли братите си и семейството си при себе си там. Обаче това беше добър период. Но след това започна лошия период, когато вече израелтяните бяха потискани. И сега, днеска, наистина, това слово не го рече. Винаги, когато човек може да падне в всяка ситуация, да бъде потиснат, да бъде падне в робство, да бъде наистина някой безизходец, да няма искрен път, винаги словото бъде казва, че има искрен път и той е при Бога. И сега, кой беше водача на всичките хора? Водача беше Моисей. Бог беше свален човек, сега някой ще е Моисей, наистина, ако гледам че Словото Божие, може да кажем, Моисей беше най-правната личност. Искам да кажа, че Бог винаги взима хората такива, които са и после ги променя. Сега Моисей имаше своите кусури. Беше бил човек. Моисей беше наистина така, беше на другия не беше готов отново да прави нещо лошо. И видим, когато се разши работа на фараон, той избяга от там и отиде там горе вече. Избяга от дома на фараон. И тогава наистина, когато срещна Господ, и беше Бог там, пресветля, там имаше капелан, която гори, и тогава, когато се говорих с Бога, Бог каза, и ти изиди моите люди. Моисей каза, Господи, аз не знам този човек, едва ли не виждам себе си как му да изведа. Защото той бягаше от фараон, сега трябваше и при фараон да каже, изкара, последвайте ме. Но има нещо, което беше, Господ беше пред тях, това е нещо много важно. Когато Бог ги изведе от Египет, той каза, аз ще бъда с вас. И ще бъде с тебе. Значи виждаме, че самото присъствието на Бога даваше увереност на водача. Че това, за което Бог им говори, то ще стане. Ама няма, че колко слаб, колко се виждате добре, недостоен. Защото Моисей каза, Господи, аз заекам, така, той изкара всички свои недостатъци, да каже, Боже, не съм аз този човек. Защото Бог каза, иди говори, аз ще говоря с тебе. И така стана, тръгна. Сега, обаче нещо, което беше важно да разберем. Имаше нещо, което говори с тях. Словото Божие каза, че денем имаше облачен стълб, а беше огнен стълб. Значи денем имаше облак, значи Бог беше промислил и в началото на тяхното излизане до края до Ханаанската земя. Това е много важно. Значи Бог промисля за християните, на хората и да ги при Него. Той ги избавя от робството. И Неговото присъствие в нашия живот започва реално в момента, в който той е пригоден, до момента, в който им при небето. Значи той не идва да избави, да остави, как да се чукайте главите и какво правите. Няма такова нещо. Словото Божие казва, че той беше с тях постоянно. И вижте сега в изход. Той е на изход. Последните си каза много интересно, каза така. Представете си, израелтяните се излизат от египетската страна за Ханаанската земя. И каза така. И когато облака се дигаше от скинията, тогава израелтяните тръгнаха на път. През всички дни на пътуването. Значи представете си, те са да правят палатки, скиния, тръгват и облака е там. И когато облака стои, те се стоят там. Когато облака тръгне, те вървяха преди облака и докато синат земята. И когато на облака не се дигаше, тогава не тръгваха. Дали на вдигането му. Защото Господният облак беше над скинята денем, а огън беше ние нощен пред учениците Израел дом през всичките пътувания. Значи, виждаме, че едно непрекъснато покорство на Бога. Това е много важно да речем. Ще кажа, защо понякога те тогава виждаха всичко. Днеска ние живеем във време, когато Бог не го виждаме, не го вярваме. И сега важно, че те има задължение. Тяхно задължение беше да се погребат на Господа, да верят Него и да седат, ако мога така. Словото Божие, когато спираше облака да стои, те спират. Когато се дигаше, тръгваше и те тръгнаха. Те го седаха. И днес виж сега. Ще казвам тези неща, които са важни. Евреи се описват за това поколение. Това поколение, което видя най-много чудеса, остана по сцената, защото роптаеше, имаше неверие, непокорство, а Бог беше след тях. И после каза така. Евреи 12 глава,
18-20 тук пише, когато Моисей се яви на планината. И тогава те видяха в един Бог в цялата му сила. Защото много пъти, когато говорим за Бог, казваме Бог е любов, Бог е добър, Бог е милостив. Да, това е Бог. Обаче това не само това е Бог. Бог е страшен. Бог е огън, който поражда. Бог е справедлив. Има и Божий гняв. И тук Словото Божие казва така, защото вие не сте пристъпили до планината осезаема и пламна в огън, нито до тъмница и буря, нито до тръбен звук и глас на думи, такъв, защото онези, които го чуха, се примолиха да им не говори вече дума, защото не можаха да изтърпят много, защото им се заповядаше. Даже животно, ако се допред планината, ще убие с камъни. И толкова страшно беше, защото Моисей рече, много съм оплашен и разтепиран. Защото Моисей въобще, това е неговото състояние. Но това поколение, което наистина тогава видя всичко, за жалост, остана в пустинята. Защо такъв тези неща? Не е важно какво ще в този свят християнски живот. Важно е да продължаваш да бъдеш верен на Господа, да го следваш, и ще каза, аз съм пътят, аз съм истината. Няма как да искаме да вървим при Него в небето, без да го следваме семейно. Няма друг път. И сега, Евреи 3 глава така. Днес ако чуете гласа му, не закоряй сърцата си, както и прегорчението. Защото кои като го чуха, го прегорчиха. Не всички онези, които излязаха от Египет чрез Моисей. Виждате какво тях каза. И как го прегорчиха? И против кои не готова 60 години. Не против онези, които се грешиха и че трупи паднаха в пустинята. На кои още са гле, че няма влият неговата почивка. Не на онези, които бяха непокорни. И те не виждаме, че поради неверието си, те не можаха да бъдат. Значи виждаме колко е сега отговорно това. Тръгваме с Господа, да го следваме и да останем верни до края с Него. Неверието, това е страшно неверието. Сега, нека преди малко искам да кажа за около 50 минути за Боителство в Новия Завет. В сегашното време, в което живеем, да ще кажем, тогава израелтяните така бяха. Сега, какво казва Словото Божие? В една 6 глава, те си казва така, защото слядах от небето, разумите Христос. Не е моята воля да върша, а волята на този, който ме е пратил. В Стария Завет Бог слезе и чрез Моисей изведи израелтяните. Днеска, в сегашното време, Бог изпрати Христос. Той слезе да види, извърши това, което не беше необходимо. И на Ян 19 се каза, свърши се. Той завърши това, за което беше дошъл. Но той остави едно послание, остави църквата, остави проповедници, служители, ако мога така, на вярата, които да сега да водят хората по този път. Сега, каква е целта? Вижте, защо слези? Така, целта е вечен живот, небесно царство. В Матея 16 Словото Божие и се казва Словото Божие, какво ще се ползвам, ако спешиш богатството тази земя, а загубиш живота си? Наистина човек може да е много богат, може да има всичко. Например, когато се пита и какво е това, и на къде е всичко. Самия Соломон, помните, в Екклесиаст 2 глава, много хубаво пише там. Той беше цар, богат човек, мъдрост имаше всичко от Господа. И каза така, видим, аз каза бях богат, имах слуги, имах слугини, имах вили, имах всичко много работи, по-много. От нищо не реших учителите. Значи, което си казал, си го имал. Имаше 1000 жени. И видим, когато каза се обърна назад, каза си казах, имам каза всичко, обаче всичко е суета, но суетите го на вятъра. Защото всичко това, което имаш за тази земя. Когато се питаш на къде пътуваш, нищо това, което имаш, няма да ти помогне. И накрая така казваш книгата. Бой се от Бога и пъй заповедите му, защото това е за човека. Без Бога няма как да станеш в твоя живот. И затова Исус, когато дава обещание сега, целта за израелтяните беше да ги изиде от Египет и изкара в Хананска земя. Целта за нас, християните, избавяйки от робството на греха, от света, да излезе в небето. И небето това е нещо, което е реално. И така Хананската земя беше реална, и така небето не е реално. И Словото Божие каза така, дома на отца ми и много обиталища, ако не беше така, ще да ви кажа. Защото че да приготвя място. И като да прави място, желая да вземат там, къде са нас, да бъдете и вие. Това обещание прави това сам Господ. Значи, неговата воля е там, където той, там да бъдем и ние. И наистина това вече малко ще учи, има отговорност как да си до там. Защото белегам, приемаме всичко като даденост и казваме, става да бъдем Господи, да легаме и чакаме. Не става така. Макар че спасението е дар по благодат, иска се от нас наистина да вървим напред с Него, да му се покоряваме, да го следваме. И каза така, което око не е видяло, и ухо не е чуло, и човешка си не е дохождало, всичко това е приготвил Бог за тия, които го любят. Значи няма как. Самия апостол Павел го пише, може да кажа, от опитност. Той специално
имаше общение с Бога, когато се бе трениран. Пъти за нас. Имаше общение с Бога и когато дойде на себе си вече, когато дойде на себе си, той вече стимули се да пита. Просто да говори за Бога. Имаше трениран с Бога. След това, има моменти, в който там Коринтия 12 каза, бях излезли в небето. Не знам как беше, как отиде в небето и видях бека в рая. Апостол Павел бил там. И когато той вече пише тези неща, той пише като един, който е видял всичко това нещо. Не само, че с духа, но той е бил свидетел това, което ти пише. И каза нещо, което око не виждало. Няма как да го представи, каза. И сега, за кого е беше тези живота интересно? За кого е беше вечността? За Бог, за Христос, за ангелите, дайте са там. Въпросът е вечността има за нас хората. И в Словото Божие Исус каза, че Матея 25 каза, че направил дявола, ада за дявола и паднат ангели, а небето и рая за тези, които вярват в Бога. За нас именно. И тук Словото Божие това именно ясно, навсякъде, където говори за вечността, пише, че небето е направено за всички тези, които вярват в него, за всички. Тук няма никакви критерии. Сега понякога никато почва някаква работа, питат това можеш, она можеш, питат работодателя, какво можеш, какво не можеш, и да остане така, като можеш да приема на работа. А тук Словото Божие казва, че благата си тази, която кани хората, такива, които са. И се казва, елате при мен, отреди време ще спокоя, елате така, такива, които са. И той казва така, това е добро и благоприятно пред Бога нашия Спасител, който иска да спаси всички човеци. Бог иска да спаси всички човеци и да остигнат до познаване на истината, защото има само един Бог и не хората, Бог и човека. Човек Христос, слава да бъде на Господа. И в Деяния 17:30 Словото Божие, самия апостол Павел, бидейки пред Ареопага, тогава там имаше хора, които имаха много богове, всеки вярваше на своите богове. И тогава апостол Павел каза, виждам, че си много набожен, аз ще искам да говоря за моя Бог, там пише едната бела, непознатия Бог. И когато ме обясни кой е Бог, като Творец, Създател, Спасител, и тогава каза наистина, вече Божия призив към хората. Каза така, Бог проче, без да държи бележка за времето на невежеството, заповядва на всичко на всеки се покаят. Виждаме, че Божията воля е хората да дойдат при него, се покаят наистина, да намерят вечен живот. И ако не, реално сега, спасението е извършено, той го направи на Голгота с Голгота. Това знаеш, че грехове. И до нас и да Словото Божие, и да благата вест. Кой иска това стои? Нито парите не иска, нито живота не нищо иска. Той иска само с вяра да поканем сърцето си, да представим живота си на него. И казва това, което вече каза сега Словото Божие, казва така. В Деяния 17 си казва така. Бог проче, без да държи бележка за времето на невежество, заповядва на всичко на всяка се покаят. Това е заповед на Господа, покаянието. И после във 2 Петро иде така. Господ не забавя това, което е обещал. Как някой смята бавенето, но заради вас търпи за дълго време, понеже не иска да пояде никой, но ще дадат на покаяние. Бог не иска да, вижте, Бог иска всички хора при най-през земя да дадат при него за покаяние. И това е много важно наистина. И Словото Божие казва, ще познаете истината и истината ще прави свободна. Истината е именно Словото Божие и това, което прави за нас. И сега, кой е този, който ни води днес? Сега това е много важно. Човек ни води и някой друг. Ще ви кажа, защо, както малко. Ако се оставим 100% да води човек, сигурно ще сбъркаме. Може да е много добър човек, но и той е човек. Като нас. Но ако се оставим Бог да води чрез Христос, чрез духа, това е най-правилната позиция. И ако мога така накратко да кажем, Словото Божие и Свет Дух се остане именно да ни водят. Само се види така, че цялото писание Богословено полезва полка за изключение да бъде Божия човек усъвършенстван. А Свет Дух е този, който ни помага в нашата немощ и да води към небето. И нещо, което е важно, Исус Христос дойде на тази земя, каза сега с небето, не моята воля да върша. Той извърши това, което трябва да направи за нас. Но днес Духът е този, който е останал да наводи и да наводи. И той е единствен ходатей, който се между нас и Бога, е Христос. Така че винаги можем, Боже, идем при Тебе, в името си са пълни наистина да видим пътя, как да вървим. И всичко става, разбира се, когато наистина оправим на Него. Сега никъде Словото Божие ни казва, че пътя ще бъде цветя роза. Понякога да се кажем, че много пъти хората тръгли след Господа, някой им представя Евангелието по много добрия начин, едва не много красиво и едва не човек е готов. Ще е само по цветя и рози, няма да има нищо. И когато от изпитанията, когато трудностите, и да се каза, какво става, аз още тръгнах за добро пък, когато да на главата ми. На Словото Божие каза, през много скърби ще влезете да влезете в Божие царство. В другия Словото Божие каза, нека човек да се носи кръста всеки ден. Виждаме, че това са неща, които кръста не е хубаво нещо, обаче това са неща, които преминаем. Затова целта е човек, когато седне някого, да седне някой, който Бог е поставил. И сега Бог е поставил църквата, каза така. Той е дали ни да бъдат апостоли,
други пророци, други благовестители, пастири, учители. Това са 5 служения. Защо? За делото на служението, за назданието Христовото тело са светици. Значи виждаме, че Бог е поставил църквата, но всичко става от Него, чрез Него, за Него. Значи човек трябва да бъде наистина движен от Святия Дух. Какво е задължението на християните сега? Че това е много важно задължението. Задължението е да се покаянем на Господа, да го следваме, да кажем Господа сега. Дай ми сили, да ти бъда верен, да ти остане верен до край. И така, защото на това се и призваним. Преди Христос поставя за вас и оставя пример да последвате по Неговите стъпки. Значи, четейки Словото Божие, познаваме Господа все по-добре, приближаваме се към Него и когато в живота ни да изпитаем, ще знаем как да реагираме, как да постъпваме. И нашия пример в Словото Божие. И това е много голямо сега. Божието водителство е реално и днес. Някой ще каже, как боли днес. Да, боли. Че Святия Дух, че Словото Божие. Но да се скрича, да стоим твърдо върху Словото, да не се поклащаме. Има ли един си, който искам така завърша? Така, добре казах това. И ще кажа така. Моите отци, защото гласа ме, и аз ги познавам, и те ме следват. Това е хубаво, познаваме Господа, вярваме в Него, но трябва да го следваме. И когато го следваме, вече други си става реалност. И аз им дам вечен живот, и те никога няма да загинат, и никой няма да ръмне от ръката ми. Виждаме какво става не. Когато следваме Господа, той и не ще видим там, където е бил и той. Сега, мога да кажа, в Стария Завет, Моисей беше водача. Облака и огнен стълб бяха от Бога. Днеска в Новия Завет Исус Христос е този, който нагоре към небето. Но Святия Дух и Словото са те, които не помагат в това бъдение. Нека Бог да благослови. Слава Богу.